Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Щастлива съм и вярвам, че и вие сте щастливи. Най-малкото, защото сме се прибрали по домовете си вече, повечето от нас. Има хора, които работят по-докъсно и то живи и здрави. Минали сме през този великолепен ден. Първо, защо казвам, че е великолепен? Защото сме се събудили живи и здрави. Ето ни тук, прибрали сме се отново живи и здрави по домовете си. Всъщност, това е прекрасно. Издържали сме жегите. И какъвто и да е бил денят ни, дали е бил хубав, свеж, горещ, летен ден, или е имало студ, малко вятър, малко замръз, опит за някой да се намеси във вашите взаимоотношения или пък да ви съди. Хора, запомнете, не приемайте нито обидата, нито се намесвайте в спорове, дори и те да касаят вас. Повярвайте ми, моят характер е бил точно такъв, че много бързо реагирах. Осъзнах обаче, че това е огромна грешка, огромна загуба на моята енергия. Освен това осъзнах, че всъщност хората, които се опитват да ни ранят, хората, които се опитват да ни въвлекат в скандали и каквото и да е било друго там, проблема всъщност е техен. Счупването или повредата, както може би сте чували много хора, е в техния часовник, не във вашия, прекрасни хора. И когато осъзнаете това нещо, толкова много ще ви олекне. Ето тук, както аз обичам да казвам, в душичка, и ще разберете, че всъщност това не е ваше. И може би е редно тихичко и кротичко, без демонстрация на его, но с ясно и точно да заявите своята позиция, своите граници, за да разбере този човек, че просто шега не бива. Разбира се, когато границите са прекалено прекрачени. Не ви говоря за дребни неща. Тук говоря за нещо голямо и сериозно. Просто защото има хора, които им е хубаво от интрига в интрига, от сплетни в сплетни, една приказка, измиват си ръцете с някого. На тях им е кеф. И знаете ли защо? Сигурно сте го чували, аз не съм открила топлата вода, той живота им е скучен. Те нямат в какво да вложат собствената си енергия. И те не са виновни. Те са едни прекрасни хора. Просто трябва да се огледат и да помислят какво могат да направят за себе си, а не да надничат чуждия живот. И както казваше баба ми, да не си слагат нослето там, където не има работата. Нали така? Замислете се колко голямо откритие. Да, сега някои ще кажат, да, този човек ми е приятел. И аз мога да му кажа всичко, мога да го нахокам за нещо, мога да го... понеже му познавам характера, мога да му дам посоката. Не, прекрасни хора. Нямаме право на това. Всеки си има своя път, както децата ни, както близките ни, така и приятелите ни. И не сме ние хората, които да им казваме какво може, какво не може. Дали да си боядисат косата синя или зелена, това на вас може да не ви харесва, но вашият приятел така се чувства комфортно, удобно и ако вие сте приятел, ще го подкрепите. Пак казвам, не говоря за сериозните неща и не говоря за моментите, когато сте директно попитани. Имам нужда от съвет. Това е нещо различно. Но понякога ние хората имаме необходимостта, без дори да ни питат, да съдим, да казваме, да вземем решение, да упрекваме. Хора, кои сме ние да раздаваме правосъдие, да осъждаме? Осъзнавате ли за какво ви говоря?
И то хората, които са ни дали своя кредит на доверие. Осъзнавате ли какво ви казвам? Аз също съм един такъв човек, който дава много кредит на доверие. И за жалост, живота много ясно ми показа, че това не е необходимо. И че малко повече трябва да слушам интуицията си, моя вътрешен глас, моето висше аз, което ми подсказва, че там има нещо, което не е окей и не проблема е в мен. Проблема е на човека, който го излъчва към мен. Осъзнавате ли? Както и коментарите, ние си позволяваме да коментираме, да съдиме хората, да ги описваме, кой как изглежда, кой как се носи, кой е смешен, кой какво прави, кой как е застанал на снимката. Вау! Ние имаме право в нашите си очи, в кавички казвам, да съдиме хората, мислейки си, че ние сме над тях. Защото това е точно това, прекрасни мои. Заблуда, че ние сме нещо повече от другите хора. Не. И това, че ти си успял да се пресмееш на даден човек или да го изкоментираш пред някого, всъщност представлява теб, не самия човек. Осъзнавате ли колко голямо нещо? Да, огромно нещо. Вие представлявате себе си, щом критикувате, щом обсъждате човека, щом му давате насоките дори, без да са поискани, говоря. Разбира се, аз също не съм съвършена, допускам много грешки и съм допускала и все още допускам, имам върху какво да работя. Но понеже го осъзнах и се опитвам много да ги изчистя тия неща, осъзнах още преди много години. И не ми е било лесно. Всичко това е един голям процес. Защото първосигнално, когато ти си наранен, то е защитна реакция на организма. Има отговор. Има обида, има отговор. Само че когато осъзнах, че проблема е в самия човек, тогава вече не ми се искаше да отговарям. Предпочитам да замълча, да се усмихна, някой път благодаря за обидата и повярвайте ме, тези хора се почувстват много неловко. И всъщност осъзнавам колко съхранявам себе си. Разбирате ли какво ви говоря? Не се въвличам в излишни спорове. Не се занимавам кой какво е казал за мен. Моя баща имаше една приказка. Нека си говорят моето момиче, ти винаги си пред тях. Уникално е това, хора. Не заради вижте ме коя съм аз. Защото тук смисъла е много дълбок и аз ще ви го кажа. Знам, че го знаете. Въобще не ви подценявам, повярвайте ми, но искам да го кажа. Това е наистина нещо много голямо. Вие сте пред тях, защото един истински достоен човек ще застане пред теб. Ще те извика, ще ти каже нещо, ако има проблем с теб. Ще си изясни нещата. Ще се стисните ръцете. Разбира се, грешката може и да е ваша. И това е окей. Ние не сме безгрешни хора. Ние сме човеци, ние грешим. Тогава всъщност ще се роди истината. Всеки ще оцени как е постъпил, ще си вземе урока, ще си стиснете ръцете и ще продължите напред. Ето това имам предвид, когато ви казвам, че вие винаги сте пред човека, който говори зад вас, а не онова его, грозното, което е аз съм и никой друг. Не. Хората, които обичат да представят себе си по един начин пред едни хора и по друг начин пред други хора. Ама не се тревожете, мили хора. Не се засягайте.
Пак казвам, те показват себе си. Счупеното е някъде там вътре в тях. Това не ги прави лоши хора. Няма да спра да ви го повтарям. Никого за нищо не обвинявам. Но се научете, понеже целта на моите видеа е грижата за себе си, да не поемате обидата, да не чувствате вина, да не поемате чуждата енергия и най-важното, да съхраните вашата енергия. Тези хора, които са кристално чисти, които блестят, разбира се, уточняваме човеци и те и не са защитени от грешки, те се усещат. Те се усещат прекрасни хора. Душата им е толкова чиста. Чиста като на едно дете. Няма как да не го усетите. И така, мили мои, в тази красива лятна вечер от уюта на моя дом ви напомням да се погрижите отново за вас, като съхранявате вашата енергия, като подминавате всякаква обида, като клипчето, в което ви казах на терасата, пиейки си кафето, избирайте какво да чувате, избирайте какво да виждате и избирайте какво да изговаряте. Знам, че знаете, силата на думите е уникална. Спирам до тук. Аз ви обичам и ви пожелавам една щастлива лятна нощ. И не забравяйте, съхранете вас си, защото това е вашият живот. А вие сте скъпоценни за всички, които са искрени към вас, имат чисти души и ви обичат. До нови срещи! Чао!